къщичка. Точно на Милбух. Ранчо с прасенца и овце отзад е гората. И това е моята къщичка. Супер къщичка. Супер красота. Аз съм милионер. Аз съм милионер. Отзад е горичката. Много супер къщичка. Браво, браво, браво. Отзад. Ето, гледай. 142, 3 и 4, 7. Хубаво. Много хубава къщичка. Да, браво. Много, много хубава къщичка. Браво. Всичките са хубави къщички тук. Е? Я да видим какво се вижда така. Еми дали това е наша хълм среща? Да, това е нашия хълм среща. Много хубава.